Здравейте и добре дошли във втора част от поредицата Жени пробва дрехи от Тему. Ако случайно попадате за първи път на това видео, ви съветвам да се върнете и да изгледате и първата част. Няма значение дали ще ги изгледате сега или по-късно. В смисъл, хем са взаимно свързани, хем и не са толкова, така че не е толкова страшно, но да знаете, има първа част. Да. Този път няма да се шматкам кой знае колко и да ви занимавам с глупости. Двете важни неща, които трябва да знаете, че разделих реално няколко пратки в две части, че това ще от Теме дразни, че тениската ми също е от Темо и е много яка. И общо взето, това е то. Тази втора част за мен ще бъде по-якото видео. Да. Ето да видите за какво точно става въпрос. Имам един тон дрехи, буквално. Така, искам да благодаря първо специално на Краси и на жена му. Те си знаят защо им благодаря. Тази поръчка съм си я поръчала реално с картичка от Темо, на която картичка ми пише честит 8 март. Ето да видите, надявам се, че се вижда добре. Ето как изглежда. Дойде супер смачкана, но да, имате опцията при всяка една поръчка да си добавите безплатно картичка от Темо с надпис пожелание. И моят надпис беше, че този подарък ми е за 8 март специално тази поръчка. И съм си поръчала толкова яки неща, мале как нямам търпение да ги пробвам, направо не се издържа. Да. Само да ви ги изкарам от пакетите да ни шумоля с тях и се връщам. Стойте така. Така, изкарах абсолютно всичко от пакетите и съм се надъхала страшно много хора. Искам да ви кажа, че цялата поръчка съм си я направила на тип комплекти. Примерно къси панталони с тениска към тях, къси панталони с тениска към тях. Тъй, че започвам директно от първите къси панталони. Ето ги. Много са сладки според мен, надявам се да ми стана, да ми стоят добре такива ми работи, защото честно да ви кажа, не съм много фен на онлайн пазаруването. Колкото странно да звучи, не съм фен на онлайн пазаруването, предпочитам да отида на място, да си премеря, но да реших да рискувам, отскоро рискувам с дрехи, вижте ги отзад как са, много са сладки. Отскоро рискувам с дрехи, ще видим, ще се опаря ли, няма ли. Това ми е общо взето първия път, в който така си поръчам толкова много дрехи. Ето я и тениската, която съм си поръчала към тези къси панталони, защото има сиво така към нея. Мисля, че ще се върже много добре, надявам се поне. От към размери ще ви казвам след малко, да знаете. Запомнила съм си тук в главата да ви казвам, докато ги меря, кой размер е, за да не се чудите. Тениските всичките са памучни. Да знаете, масовката в Темо е от полиестер. Задължително четете, където пише 100% памук. Ви уверявам, че са 100% памучни. Много са меки, много са готини. Нямам никакви оплаквания, когато пише, че са памучни тениските специално. Поръчвам и за мен, и за Форча, така че да, доволна съм от тениските. Гледам го и се чудя, добре ли е, не е ли. Отпред стои добре сякаш. Поздрави за граматика, като чета това драматик и си мисля за драматик и за този смотаня, да. Мисля, че отпред е добре като цяло. Като комбинация може би ми е странно заради самия чорпогашник, но тръгнала съм вече да меря всичко с чорпогашник, не мога да занимавам с глупости. Не знам. В смисъл, хем ми е окей, хем не ми е, леко ми стягат. Трябва да сваля 1 кило, поне за да може да са ми комфортни. Иначе като размер е елка това, защо ми е толкова стегната. И до сега в първото видео, който е гледал, мерих елки до момента, защото аз ги снимам едновременно. Буквално преди минута мерих елки и изведнъж тая елка, тя отзад ми стои супер странно. Аз направо не знам дали да ви показвам, изглеждам нелепо, вижте. Не знам какво се случва отзад. Просто от майната му на розовите панделки, смисъл. Нещо, не знам, тия къси панталони нещо не ми харесват. Нямам идея. Продължаваме напред с нещо, за което се вълнувам страшно много. Това е пола, която пола всъщност е къс панталон отзад. Пола панталон, дънкова, цвета ми хареса страшно много. Просто самата идея за поли панталони ми е буквално най-любимото нещо. Миналата година ги преоткрих и от тогава се старая само такива да си купувам. Тениската, която съм взела към тази пола панталон е ето тази.
Пак е черна, пак е с синьо. Смятам, че ще се върже много добре. Поне се надявам, да. О, добре, успокоих се. Това вече е в пъти по-добре. Въпреки, че отново мерим елки, погледнете разликата, бе, хора. Погледнете разликата. В смисъл, просто предните къси панталони нещо не можах да се разбера с тях и това много ми харесва. Вижте каква готина комбинация съм направила. Мале, то даже с черпогашника ми харесва и вижте, отзад не стои зле, въпреки че съм цялата огащена. Супер е! Супер! Направо е жестоко. Нали? И тази тениска е най-мекото нещо, което съм пипала. В смисъл, супер мекичка е. Защото тази предната беше малко по-груба, обаче тая е много мека. Иначе е 200% памук. Много ми харесва. Леле, разкошна. Така, следващото нещо, което съм си купила, тип комплект, така да се каже, макар че с сигурност без никакъв проблем могат да се носят и по-отделно, са ето тези къси панталонки. Сега ще видим за вкъщи ли ще са, няма ли. Ако не ми стоят зле, що пък да не си излизам и навън с тях. Памучни са, супер меки, много ми харесва това изтърканото сиво, много е готин ефекта и към тях съм си взела, вижте колко е красива, към тях съм си взела ето тази леко оверсайзната памучна и тя тениска. Много е сладка, супер много се връзват според мене. Сега ще ги видим как стоят. Искам само да вметна, че не знам на вас къде ви се пада това и са двете видеа, които снимам от 2 часа, може би. Но на мен това ми е последната възможна дреха, която меря и съм буквално скапана. Хора, не знам дали ще ги нося заедно, дали ще ги нося по-отделно, въобще не ме интересува. И двете са страшно меки и страшно удобни. Видях им на етикетите, че са около 65% памук на 35% полиестер. Това въобще мен не ме притеснява. Много са яки двете. Сега дали ще е отгащено, дали ще е загащено, не знам как ще ги нося, какво ще ги правя. Просто много са сладки. Много са сладки, много са готини, удобни са. Аз буквално показвам ги на вас такава и в момента, в който вече съм ви ги обърнала първо на вас на камерата и почвам да си ги оглеждам и да им се кефя. Защото буквално и аз за първи път ги виждам тия дрехи и ми е супер, нали, любопитно и надъхано и така нататък. Да. Следващото нещо, което ще ви покажа е ето това. Няма да почнем от потника, ще почнем от ето това. Това е една, както виждате, почти прозрачна тениска с цветета, такава плетена. Много е красива, толкова е хубава, леко оверсайзната такава, макар че, да, не знам как ще ми стои. Нямам търпение да разбера. Специално за нея, понеже на снимката та модела беше с нещо такова, да си намерих отделно и ето този потник. Да, който потник идва предварително с чашки, подпънки, не знам каква е думата, но да, взела съм се този потник и да видим дали ще ми стане и дали ще се съчетаят толкова добре, колкото изглеждаха на снимките. Да, много ще ми бъде интересно. Както вече видяхте, рядко ми се получават толкова добри комбинации, но това според мен е феноменално. Не знам до каква степен се вижда на камерата. Това е полата от преди малко, полата панталонки. Хора, много е красиво! Много е красиво! Лошото е, че е малко грубо. Самите цветя са малко груби върху кожата, особено и тук го усещам нещо, че леко ми драска. Обаче, честно да ви кажа, първо се надявам от омекотителя да се поправи малко, второ, ако не стане от омекотителя, просто ще обърна наобратно и имам чувство, че никой няма да разбере. Защото те цветята са шити. Дето се вика, аз в момента не мога съм сигурна как съм я облякла. Знам, че е правилно, защото етикета е отвътре, обаче много е красива. Направо е разкошна. Аз не мога да се спърда и се радвам, честно. Много е красиво това. Мисля се, че потника няма да ми стане. Потника е елка. Много е добре. В смисъл идеално ми е, тъмън ми е. Емка съм взела блузата и вижте, емка е, но ми е оверсайз. Имайте предвид, че е по-широка. Да. Топ! Направо е разкошно.
Следващото нещо, което реално си купих, просто защото го гледам буквално от един месец, не защото имам толкова много с какво да го комбинирам, е ето тази зелена тениска, която според мен има супер як принт. И тя е памук, лошото е, че така като я гледам ще ми бъде огромна, нищо, че пише на нея М-ка. Много е голяма, не знам, тия тениски в Тему, буквално имам чувство, че трябва да ги поръчвам XS хора. Много големи ми се виждат. Ей, сега ще я премеря да видим. Нещото, което мога да кажа за тази тениска е, че е хубава, мека и че емката ми е голяма. И то много голяма, хора. Защо е толкова огромна? Не знам, едва ме нахаках в тази пола. Това е полата от първия клип, от първата част. Иначе е хубава, харесва ми, ама имам чувство, че поне 2 размера по-малка е можело да я поръчвам в интерес на истината. Не знам какво да правя вече с тия Тему тениски. Всичко поръчвам мелки и изведнъж ми е като... не знам. Като някой чаршав. Те ръкавите са ми дълги, но като цяло ми харесва. Според ChatGPT, този маслинен цвят или какъвто някакво зелено, не знам какво го водят, трябва да ми отива много на косата. Не знам доколко ми отива. Мисля, че окей. Ми харесва като цяло. В смисъл не знам дали ще нося точно с тази пола, но тениската е хубава и принта е хубав. Да. И с последната дреха от тази пратка и от това видео, като гледам, най-накрая свършиха. Последната дреха положението става секси. Колкото е секси купчината с опаковки и чувалчета, която съм си натрупала зад кадър. Да. Но тениската е много красива за мен. Много е красива, много е мека. Надявам се да ми стои толкова добре, колкото си я представям, но много ме кефи. На моделката, разбира се, и стоеше страхотно. Сега на моите страхотни извивки как ще стои, не знаем. Но сега ще разберем. О, добре. Както виждате, вече има огромна разлика между комбинацията с тази тениска и с зелената тениска, която беше. Това вече е по-в, така да се каже, мой стил, по-женствено, много е яка. Много е яка, много ми харесва. Не знам на вас как ви харесва повече, обаче аз съм много доволна и е супер мекичка. Това не беше коляното, беше глезена ми висорка, само това ще ти кажа. Да, тениската много ми харесва и в тази комбинация ми харесва и с чорпогашник и без чорпогашник. Ще си я нося това лято. Идеалка. Така, стигнахме и до бонуса. Всички други джунджури, които не са дрехи и съм си ги поръчала, има наистина много яки работи. Нещото, за което много се вълнувам, ще ви го покажа обаче след като го изкарам от опаковката, защото много шуми, стойте. Нещото, за което много се вълнувам е ето тази чанта. Много ми хареса на снимките, изглежда толкова яка. Вижте я. Това е гатимо и върховата технология. Надявам се да не я чувате много зле. Много е сладка чантата. Лошото е, че ми изглежда малко кривичка. Ма за 10 лева ли колко беше, дет се вика толкова смисъл. Ще я поизправя някакси. Я да видя как се отваряше, че тя имаше нещо... Боже, да. И забележете, вътре е червена. Оле, майко! Много е яка, хора, много е яка наистина. Другото по-интересно нещо е реално. Аз преди време си бях поръчала сешуар от Тему, който сешуар имитира Dyson. Колко съм доволна от него не мога да ви кажа, защото на момента си върши работата, макар че е доста шумен. На момента си върши работата и буквално след един час, ако съм се къдрила, кадриците ми падат. Аз супер много искам леко да си навивам косата и затова рискувах и си поръчах за някакви супер къси пари тая четка, която четка всъщност е само и единствено за навиване на коса. Ето я. Вижте как изглежда, ще я тествам и нея, дали ще е в отделно видео, не съм сигурна, идея си нямам. Ако случайно ви е интересно за тази четка и сте успели да ме изтърпите чак до тая минута на това видео, да, пишете ми един коментар и ще ви кажа как се е представила четката на 100%, дори да не е отразя никъде по видеа.
Другото така по-интересно нещо е, че си поръчах още една четка, само че този път четката е за чистене. Вижте какво представлява. Това е електрическа четка за чистене. Сега не знам на как я виждате. Която е с няколко накрайника. Не съм я пробвала още, обаче смятам директно да я изпробвам за плочки. Да. Искам да я пробвам за плочки, защото забелязвам, че самите ми фуги на плочките сами все едно имат нужда от по-сериозно търкане и мен не ми се търка на ръка и ми изпадна, мисля, за 10 лева някъде тази четка, така че я пробвам по същия начин. Ако ви е интересно, дръснете ми един коментар. Просто не искам да ви занимавам с някаква информация, която може да не ви е, да не ви е полезна, тъй че който от каквото се интересува да пише. Да, благодаря. Решила съм все пак да стигна до края на всичко, което съм си поръчала. Това са едни обеци. Ще им прекача снимка. Аз имам такива същите сребърни. Нося си ги много често. Те са с клипса. Много съм доволна. Макар че вече, например, четвъртия час от носенето буквално ми правят дупка на ухото, имам чувство. И трябва да я поразместя малко, но поразместите ли? Да, няма проблеми. Другото, което съм си поръчала е тия шнолки. Бяха първо за 2 лева, 8 броя шноли. Вече си ползвам едната. Доволна съм от тях. Без въобще да правя паузи и да режа тук. Поръчала съм си колаген Eye Mask Aloe Vera. Сега, доколко трябва, че си поръчам такова нещо от Тему от Китай, нямам никаква представа. Не съм ги пробвала, но разбира се, възнамерявам да ги пробвам. Дават ги, ето ги, като айпачове, не знам вече на български как да ги нарека, които са такава маска, която е само за под-окото. Следващото нещо, което реших да пробвам, много момичета хвалят, четки за гримове от Тему. Идват в много готина опаковка. Бяха супер къси пари. Един кейс за телефона си поръчах, защото брат ми беше скоро на гости и хваната ми показа неговия кейс за телефона. Това нещо му се мърда, става на поставка, не знам си какво си. И викам, още поръчам и аз. Доволна съм много от кейсовете от Тему, не че се очаквало нещо по-различно от тях. Другото нещо, което си поръчах е специално за робота ми прахосмокачка. Тая четка за почистване на самия робот. И тук има за рязане на косми да си почистите четката. Надявам се, че виждате правилно. Беше и то някакъв лев 2. Но определено ми влиза в употреба конкретно на мен, защото косата ми е доста дълга и прахосмокачката ми постоянно иска чистене, да. И това за космите само прави шат и падат всичките, да. И последният артикул от всевъзможно всичките ми поръчки, които искам да ви покажа, е ето това портмоне. Да. Поръчала съм си портмоне от Тему. Беше и то някакви много къси пари, 5-6 лева. Супер такова е дребно, да може да ми се събира в чантата, да не ми пречи. Има си отделение, в което се събира евро. Смисъл всякакво евро и 100 евро трябва да се събират без проблем. Има си тук за кредитни карти, тук за карти има още едно отделение с копче и по-интересното е, че тук вътре е за монети. И това цялото нещо е, не знам колко, 10 см може би е портмонето, много е тъничко и това ми хареса много, защото аз не обичам да ходя с големи дамски чанти, ходя се с малки, портмонетата се ми идват големи и това е супер прибрано, супер сладко. Ако ме дразни този златист кант и златист цип, какво да ви кажа, за 5 лева и за Тему толкова. Ако съм искала да е с по-хубав цип и кант, да съм си го била поръчала от другаде. Да. Понеже вече съм възрастна, човек на години съм, 30 не е малка цифра и буквално дето стоях със свити колене толкова дълго време и ме заболяха и двете колена. Хора, няма да ви лъжа. Да, вече към този момент трябва да съм премерила абсолютно всички дрехи, да съм ви казала всички размери, да съм ви показала всички цени, да съм ви надула главата, да ви е писнало от мене. Много ви благодаря на всеки един от вас, който е стигнал до края на това видео, който е изгледал предното видео. Силно се надявам да съм ви била от полза, да съм ви показала интересни за вас неща, да са ви харесали. Ще се радвам да ми кажете долу в коментарите кое ви е харесало най-много. Трябва да има engagement, както се
казва, да. Трябва да има взаимодействие, харесвания, коментари. За жалост никога не съм можела да прося такива работи, но да знаете, благодарна съм на всеки един от вас, който ми оставя коментари, лайки, следва и така нататък. Да. Говорейки за следване, можете да ме последвате в абсолютно всички социални мрежи, които прецените. Качвам видеа и съдържание общо взето навсякъде. Инстаграм, Фейсбук, ТикТок. Да. Ако на някой му е станало интересно нещо и не съм го показала като хората или иска да зададе някакъв уточняващ въпрос, много ви се моля, пишете, ще ви отговоря на всеки. И да, това от мен. Надявам се наистина да ви е било интересно и да не ви е било твърде скучно, да не е станало твърде дълго, защото това се притеснявам най-много. Бъдете здрави и се виждаме следващия път, в който издивея с някоя тема или с някаква друга глупост. Чао за сега от мен, много ми беше приятно. Айде!